Хай Хитла! Да, така, здравейте газета. Днес ще покажем малко така ревю на един... Какъв той скотка е? Какъв те? Ей, Джуни! Кой е грозен? Ай! Си много грозен, нали? Ай! Грозен ли си? Ай, мустатка е! Иш! Юржуе! Тей! Така, да, днес ще ви покажем малко ревю на това сървърче тук. Познат като EnderGod PvP, това е много хубаво сървърче според мен. Няма дроп фреймове, няма глупости, всичко е точно според мен. И да почваме направо. Warp Drop Party. Drop Party. Така след 5 секунди ще се телепортираме. Да, и това ще е за този клип. Ще ви покажа малко само ревю. Да, според мен много е яко сървърчето. Тук има Speed Jumps. Да. Ето както виждате, това е Drop партито, различните партита тук, партикали. Добре, чуваме на Warp Enchant. И да, спряме мишката сигурно. Не, добре. Ето както поздравяте, това е навес колата, EnderGod, Тостука и да, тук си купувате XP, доста е скъпичко, не си заслужава, чакайте сега ще ви покажа. Да видим колко 4 левела, за 100 просто няма смисъл. Да, така, аз имам бая мъни. Да, така, отиваме на Warp End. Той подразбира от името си. И пак ми отказа миската. Пак ми отказа миската, да, Ето аз май страх, защото иначе от тия си взема... О, те са бая тук, няма смисъл. Аре, ай се кечем. Аре, не мога да удариш. Ко правиш, бе? То ще ме уби, Бах ти кучето. Къв ти е меча, бе, газе. Така. Warp XP. Да. То с напал ще му отрепи, бах ти кучето. Смятай къв ще му е меча. И да, това е също като енчанта. Да ви светна, значи, като нали то там ви спалва, това не е като амнезия, то е. И ето къде има 4 джъмпа от всеки, от някаква страна. И мисля, че на всяка седмица сменят по един джъмп. Да. Така. Warp Help. Не, Fishing. И да, мисля да направя едно ревю, не съм някакъв известен, просто искам да покажа сървърчето. Да, преди малко взех въдица, тук идвате, ловите си, правите си джумбарета, всичко, точно, да. О, тук има корабчета, я да видим кой има вътре. Да, разбира се, е празно, няма смисъл какво да слагате вътре. Я тук да скивам. Искам просто да ги разгледам отвътре, да, не са кой знае колко, така, нещо да има, да, това прави нещо, това е нещо като уръдие направено, да. Да, получило се, според мен. Като цяло сървърчето е много якичко. Да. Палва, всичко си има. Супер е според мен. Чуваме на Warp Jump, не на Warp Help. То клип го снимам за втори път, защото първият път не се чувах. Сега го снимам още един път, не ми пречи 8 минути какво са. Така, значи Faction, да, първо се обърнем тук, Auction Help. И как да пуснете аукцион, първо хванете произволен айтъм и напиши това. Нали, AUK, старт и количеството и цената на този предмет. Как да купя нещо, нали, купя нещо от аукцион. И чакате някой, нали, играч да аукционира и после бидвате с бит и цената, която искате да дадете за този предмет. Faction Help. Как да работя. Да, как да работя за плагина Faction. Да.
Как да създадеш faction, F invite, не F create, как да го изтриеш, F disband, как да леснеш, F left, leave, как да добавиш приятел, F, ако беше invite, името, как да joinеш, нали, F join и името на то, който е създал факшена. Тук са, за да не могат да чупят в твоят хоум, трябва да защитиш кръчата си, като навсякъде, където пише Word, пишеш F-Climb. За да смениш името на факшена си, името так, F, так и името. Как да зададеш някой, как да дадеш някой мод права, мод и името, как да дадеш на някой админ права, F админ име. Правила на сървъра, не използвай хакове, не обиждай играчите, не лъжи играчите, грифа е позволен. Уважавай модераторите, админите, чат хелпарите, не чак толкова. И да, това е, не искай от тях. Нищо. Така. Чуваме на Warp Jump, да видим какво ще правим. И мисля малко да подджампим, ако искате. Няма да е лошо, викате, сигурно. Абе, не ме интересува, ако викате ви. И да, сега ще подджампим малко да видим какво ще направим. Добре. Сега просто вече направи го един път. Смисъл, видеото. Боби сподели игран. О, модератор, 5 минути. Майко, Боби, сега се отиде. Боби, лев твоя майка. Не, unрегистрирай се направо. Направо delete of 4 и delete Minecraft. Добре, така. Преди малко го минах, сега не мога. Що да не, снимам за 8 път вече този клип. Ще падна от тук. Кой това е? Остава на Макс Чанкове, пак не го виждам. Което е? Ако правите остаме от... нещо има тук. Добре, така. Warp. Minigames. Warp Minigames, вие си го знаете. Warp Nether. Да, преди Nether беше само Nether, а сега е направен и на PvP зона, която може да се кечете там. Да, много е якичко, но никой не ходи тук. Това е тъпото. И не знам дали са ударили пигмените. Тук има някакви работи. Глупости някакви. Така. То скатил ще му отбие. Целия, искам да целиш, боклук. Туф. Бах ти не точния гаст. Така, чуваме на Warp. ПП, да. И да, това е почти за сървърчето, има само още малко ще ви ги покажа. И така, идвате тук, бъткате си, обаче тук има хакерчета. Да ви светна, админчето е много печено. Гота амнезия, в смисъл. Бамва си много сериозно така всеки ден. И да,